Снимам в момента. Ама не, аз искам да те снимам. Ма снимам те в момента. Ама как ме снимаш на видео? Да. Ама не, снимай. Тя иска слиза. Моята обна да се дадат. Леко, леко. Дръж, Еле. Дръж. Сега ще разсъжим на кончета, да е по-весело. Да е по-весело да се върне пак. Утре ще изкарате, сега да е по-весело.